Винаги в България се опитваме да минеме между капките. Даже и аз. И си викам, ще си взема аз по-високия клас и по-скъба, да, то на мене няма да ми се случи. И не мога да свикнеме с идеята, че ако искаме да ни е качествено и хубаво, трябва да си плащаме. Днеска за това ще ви представя един епизод, който постоянно ще ви казвам какви проблеми има, как се решават, скъпо ли, ефтино ли е. И това ще бъде Audi Q7 първа генерация. Бяхме свикнали най-големите аудита да са 8-ците. И изведнъж, като излезна тази Q7-ца, една голема, една скъпа изглеждаше, масивна. После обаче я гледам такава оригинална, преди фейса една, леко пошана ми доскочава, чак ми стана една никва такава. Викам, въобще па даже не ми харесва. Обаче после като излезна фейслифта, то гледа едни стопове, едни решетки, едни кюнци, едни раздувки, едни джанти, едни големи врати, едни големи огледала. И си викам, абе, некои кюта ми харесват, некои не ми харесват. Е, тия ми харесват. Е, колко реклама и наприх на тази Q7-ца. Харесва ми, бе. Чакай, реклама, реклама, стой, стой, реклама. Дай сега реклама, истинска. Е, що реклама? Защото ме кефи. Седа си в багажника, взима си Ариана Радлер, 0% алкохол, с вкус на портокал и грейпфрут, освежавата и с натурални съставки. Отвараш си и си пиеш. Освен че си пиеш и може да си караш после, защото е 0-0. А ви го показвам, защото ме кефи и багажника и Радлера. А вижте какво става зад. Значи, ако си тенесист добре, че имаш топки и си уплътниш задните седалки да не ти скърцат, ама ако не си, трябва да си купиш и топки за тенис, защото задните седалки на Q7-ца винаги скърцат третия ред и затова ги уплътняваш топки. Q7-цата всъщност се оказва, че е може би голямото на А8-цата или А8-цата е малкото на Q7-цата. Това е луксозна А8-ца, която е направена на джип, горе-долу със същите разходи. Произвежда се от 2005 до 2015 година от немския производител Audi. Обаче интересното е, че се прави в Братислава, там така е закърмена произведена, в Индия и в Русия. Е, къде е немската Q7-ца? Ако искам немска Q7-ца, то няма. Прояви се само в тази единствена форма, няма къса, няма по-дълга, няма по-висока, няма с хардтопи, няма нищо, няма пикапи. Достатъчно голяма е немски луксозен SUV. Обаче, който е произведен малко повече за улицата да ти е луксозно, отколкото за извън пътя, а па хич да не е в гората. Q7-цата е доста спорна. Някои много я харесват, някои по-малко, някои хич. Всъщност много зависи каква е. Дали е фейслифтова, особено ако е S-лайнова. Да става кора отдолу, така става раздувка, много красива, с големи решетки. А най-силната версия V12 TDI, тя са едни етки огромни отвори, много красива. Запазва си предната решетка на големите Audi-та, като на A6 и на A8. И при фейслифта 2010 година вече имаме промени предназадна броня, имаме промени в фаровете и в ледовете, които вече мигат като мигач, но с тях трябва да се внимава, защото влиза вода, горят, изгарят, при също е за Audi. Фаровете – проблем. 2 секунди и ги няма, затова трябва да се осигуряват да не ги крадат, защото са доста скъпички. Хубаво е да им се слага по едно фолио, защото горят обикновено. И ако имала лек удар, ще внимавате, ще видим, е така седи нещо малко накриво, нито фаровете идват, нито луфтове, нито брони, защото всичко то е една голяма броня отпред. То като я видите, тя е 3 детайла. Една огромна броня с една решетка, пренка, пак и фарове. Обаче в този си вид, фейслифтова S-Line, на мене ми харесва. Са джипче, педия и малко, отдолу кората, радиаторите две педи навътре. Хубаво е задължително да има предни и задни партроници, колкото може повече камери, защото е бая голяма. А сега де, къде отиваме? При окачването. Адаптивно въздушно окачване, което държи колата равна, скъпо за поддръжка, чупливо понякога, защото колата е тежка, обаче луксозно, комфортно и доста стабилно. Различен тип спирачки, големи, масивни, хъбът се доста дисковете и накладките,
защото колата е тежка, има V12 дизел, е с керамика, дори 4.2-ката тедито може да се поръча с керамика, струва майка си и баща си някакви 10-20 хиляди евра. Даже при силните модели е тук, късаше болтовете на спирачките и се подменяха даже фабрично. Що? Защото е много силно. Какви са проблемите? Имаме проблеми с окачването, с помпата за налягането на въздуха, която гори. Преди струваше малко по-евтино, после и дигнаха цената. Сега може да се намери и втора употреба. Какъв е проблема? Когато някой от амортисьорите или някъде по системата изпуска въздух, помпата работи постоянно, а тя към нея има едни пластмасови детайли, които са към метала и от много работа те почват да се тупат. И трябва да си купите нова помпа. Затова, когато отидете да си купувате Q7, искате да го пробвате, дигнете я, свалете я и трябва помпата, след като на помпа бързо, да угасне, а не продължава да работи. Следващия проблем е този датчик там, който мери височината на автомобила. Той се разваля доста често, не е толкова скъп обаче. За него ще внимавате дали работи, но това всичкото ще ви го покажат на компютъра, защото тя е много умна. Имаме само единствено кватро задвижване с заключване на централния диференциал. Умна система, тя си знае на кое колело да подава. Но за съжаление нямаме бавни. Нямаме бавни предавки, а туарега и поршето има. Ето тук се различава от братците си. Няма бавна предавка. Като цяло ръждата не ги преследва, обаче трябва да внимавате ето колко удръжките се опитва да ръждясва. И отзад на задния капак. Е тук. Има ли ръжда? Не е много добре. Това означава, че немска баба, джипа е счупен. Бахаля, бахаля, това е положението. Една голема гега. Отваряме предния капак и сега да разгледаме. Е тук противоречието, лукса, кое колко ще върви, кое колко ще харчи. Е, какво ста? V8-4.2 TDI. Осмак дизел с две турбини. Тук сега не знам дали бута предницата, че да видим къде му е мостето. Я, то е интересна работа, бе. Значи на А8-цата двигателът седи пред предния мост, а на Q7-цата седи върху мост. Да не се окаже, че Q-то ще завива повече от 8-цата. Интересна работа. Сега гледайте какво става. Тук много трябва да се внимава какъв подбор ще направим. Грешен подбор, лъжеме се по цената, ниска цена, взимаме кофти мотор, след това простреляме се в главата. Така, почваме. Бензинови, 36 FSI, 4.2 FSI, 3000 с чарджър. 3000 TDI, 4.2 TDI, 6 литра TDI, 500 коня, 1000 Нм, V12. Остава в историята и вече, ако искате, може да си го вземете и за колекционерска стойност, защото само ще му се дига цената. Стига да мога да си го позволите. За съжаление, може би от Audi, ако бяха малко преценили нещата да ни питат в България каква кола да ни направят, ако бяха сложили в Q7-цата, дори до фейслифта, предишния мотор от А8-цата 4.2, който ставаше на газ, всичко щеше да е в Q7-ци. Но тъй като тия са с директно впръскване, FSI-то не може на газ или е доста скъпо, не са за предпочитане. Харчат яко масло, 3.6-цата има проблеми с едни соленоиди, които се сменят, не са толкова скъпи, но трябва да се внимава. 4.2-ката FSI-то има проблеми с вериги, трябва да се обслужват помпите за високо налягане, които не са толкова скъпи, но от тях тече, не върви колата, пада и налягането, не е добре, защото FSI-то работи с високо налягане. 3000 чарджера, той може би е един от така най-желаните мотори, те го слагат и на S4-ката, на S6-цата. Също харчи масло, върви, той може би е най-економичен, но според мен всичките харчат едно. Тия по-слабите харчат повече, защото те имат сила, тия силните си харчат, защото си харчат. Трябва да им се сменя абсолютно на 10 000 задължително маслото, да се обслужват добре и на време, защото иначе имаме проблеми. До 2008 година някои бензинови имат проблеми с един болт на маслената помпа, веригите им се късат, трябва да се сменят. Като цяло, хората не обичат бензиновите Q7-ци. В Америка ги карат, ама
тук. Отиваме обаче при дизелите, защото всички карат дизел. Тройка дизел TDI 233 коня, 240, 4,2 TDI 326 коня, 340 при фейса и 6 литра, 500 коня, 1000 ньютон метра. От 0 до 100, 5,5 секунди. Да подкараш блока за 5,5 секунди. Блока това заживее, не дето е. Започваме с дизелите. Дали ще е тройка или 4 и двойка, най-разпространените в България. Тройка дизел най-желана, всички я карат. Леко е немощна за това купе, ако ще караме бързо. Ако ще караме нормално с трафика и по магистралата с 140 е подходящо. Само че трябва да знаем какви проблеми имаме. Градско, запушват се. ЕГР-и, DPF-и, проблеми с дюзите. Даже е, те ми го подават. Ревитализанчи за дюзички. Добре е да му слагаме. Добавчица в нафтата задължително, без значение с кой мотор е, защото нафтата е гадна и те оттам не идват проблемите с повечето мотори. Защото карат я 150, 180, 200 хиляди в чужбина, хубава нафта, топличко, колата върви, карат си магистралка, дойдат тук нашите, в града мине 10 км за гасия, мине 10 км за гасия, тя се задръства. Много е важно, като ги палите на студено, да не шляпат веригите. Ако шляпат вериги, вече е за смяна. Вериги се сменят на около 250 хиляди. За разлика от BMW-то предупреждава, защото шляпа. Като я запалиш сутрин, значи си за веришка. Колко струва? Между 2500 и 3000 лева е на тройка дизел, да се обслужи всичко масла, филтри плюс вериги, защото мотора се вади. Тук е още малко по-скъпичко, защото е 4,2 и V8. Всичка, е скъпо! Еми да, а осмица караш, бе, бате. Няма как, що на BMW-то на петицата да не би да е по-ефтино. Запомнете, искаме ли шестак дизел и нагоре, почваме с 3000 лева вериги. И ето, тук се опитваме да минем между капките. Аз ще я взема, тя е на 150 хиляди, ще я карам до 200-220 и ще я продам. Е, да бе, те тия други са бълъци. Е, там от Германия те доматите с... Не доматите с колци. Доматите с колците ги ядат, те там са бълъци. И те знаят хората. Като удари 200 хиляди, айде на българския пазар. Тук като дойде, или ако обслужена на 350, ми тя пак е за верига, бе. И сега вече, какво да изберем? 3000 дизел, ако караме нормално, или 4,2, дето да върви. А вие представяте ли си V12? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все едно 2 шестака по 3 литра, 6000 кубика. Там са по 230-240 коня, 500 коня. 1000 ньютон метра камион. Искам да си представите, ако му сложи софтуер, какво ще стане. Примерно 700 коня и 1300-400 ньютон метра. Въобще не знам как се справят тия работи. Продължаваме за какви проблеми трябва да внимавате. Защо този епизод толкова много се спираме на проблемите? Защото се мъчиме да минем между капките, а това е луксозна кола с висок бюджет. Имаме много хубави чистачки с огромно предно стъкло. Имат проблеми, понякога раменете се чупат. Обаче, ето тази част трябва да се чисти от ето такива неща, защото се задръства и почва да тече вътре вода в краката. Почва да мокри модула и оттам насетне почва колата да прави каквото си иска. После отваряме вратата и тук трябва да проверяваме да не е мокро, когато купуваме Q7, защото мокро ли е, не е добре. Не от стелката, като е била на автомивка. Тук тече от климатика вътре в краката, трябва да тече навънка, пак о мокри модули. И големия кеф, огромен стъклен таван. Шиби да си! Какъв проблем имаме ли? Както знаем, четирите края имат дренажи, запушват се и най-гадното е, почва да тече ето тук, отзад отдясно в багажника. А отзад отдясно е управлението на MMI системата. И като се намокри, айде почва колата пак да прави каквото си иска, да изписва едни кодове като на матрицата и се чуеш какво става. А то скъпо, врач, защото е толкова голямо. И стигаме до края да провериме и задната чистачка. Работи ли, пръска ли, че вътре като се скъсат едни маркучи, почва да тече вода пак в багажника. Много вода, много нещо, бе. Тя голема, ма откъде тия литри вода? Откъде тия течности? Това е положението. Внимавайте за тези работи. Проверяйте ги, не е толкова сложно. Ходиш с един вагомер и душкаш. Пип, пип.
лесен досек, особено за високи хора. И много интересно. Намираме се в А6. Значи ушки им трябваше да е А8-ца, всъщност отвътре е А6-ца. А пък поддържаме А8-ца, а пък имаме Q7. Еми, така е. Аудито с кво е известно? Че постоянно нещо му се люпи по пластмасите и подръжките. Много е гадно. Затова могат да се сложат бутони от фейслифта с никелираното. Те са малко по-здрави, иначе е така се изтрива и много дразни. Може и да е на малко километри и да е изтрито, може и да е на много километри и пак е изтрито. Подлакътници, къп холдър из бричикарта. Трябва да внимаваме, че тия се къртат. Огромна жабка отдолу, при същото за Ауди да си криеш някакви неща. Друг къп холдър. Тука е джойстика управление на ММА, която е добре да има, защото доста повече неща има от един гаден червен дисплей тук. Абсолютна шестица като табло, като климатроници, като управление, джойстици. Трябва да внимаваме с джойстика, защото обикновено тук като разлееме нещо и това отказва да работи, трябва да се сменя. S-Line седалки, черни тавани, големи екстри при Audi. Първото Audi, в което вграждат система за мъртва точка, всъщност е в Q7-цата. Тя мога ти подсказва дали има там кола нещо, кое не виждаш, мъртви зони, камери за задно виждане и парктроници. Гледаш назад, защото кораба Радецки, като трябва да го паркираш. Искам сега да седни назад, защото нали го фала, че е много голям, да видя каква е халата. Мале, вратата голяма, обаче лесен достъп. Сядаме отзад. Бе, ушо огромна, има място, ама не е па толкова голяма. Подлакътник, двойни седалки, може да се седи обаче и на средата. Имаме дисплей, може и допълнително, може и фабрично. Заден климатроник, подгрев на седалки, вдухване според варианта за поръчка. Ако има огромен стъклен таван, е много яко. Това, че може да си регулираш седалките, да ходят назад и да ти е по-луксозно и по-комфортно. А така, вече нещата са по-добре. Айде сега да пуснем и подлакътничето. Айде сега. Оп, къп холдъри. Много е важно, че във вратата има къп холдър. В нея обаче по-скоро радлерчето си го славите тук. В този къп холдър. Защото като затворите вратичката с бам и ще ви се олее кръчето. Виж теста. Вибрира, вибрира, ама не мога да олееш. Карай към морето, айде, айде, карай към морето, айде. Готиното е, че и то преди да кара мога да пие. Що е 0-0. Така ходим да видим багажника какво сте. Електрически багажник. Който доста често създава проблеми, трябва да внимавате с моторите. Ту отключва, ту не отключва, ту се дига, ту не се дига, но то си е присъщо за всички Audi-та, особено за А8-ца. Q7-ца, А8-ца. Штора, седалките могат да падат и става огромно. Двете места, кора, човека си вози абсолютно всичко, тук си имаш някакъв джоб. Отдолу много яко. Имаме писалка, гума с компресорче, която мога да си я надуеме. Ако веха сложили мотор за газ, можеше да сложи газова уредба, ама сега не може. Много е важно, понеже може да дърпа големи лодки, големи каравани, големи тежести. Ето. Искам да видите къде е теглича. Ето ги бутоните, натискаш и теглича излиза автоматично отдолу. И се подава. Яко. Ще се затворим тук. Трябва да внимаваме да сме финни с штората, защото обичат да се чупат тия пънчета. Така че, внимателно. Тискаме бутона. Работи. Ура! Кеф! Камера за задно виждане и парктроници. И да чуваме осмачето. Тихичка е. Малко като се пипне, става страшно.
слагаме на автоматичен режим окачването и малко ще покараме така. Много плавна и мека кутия. Имаме три вида кутии. Имаме 6-степенна механична при много рядки модели 3.6 бензин. А вие хора луди ли сте, бе? Как ще си купите такава кутия? Вие сте абсолютно луди. Q7 с механична кутия. Е, това не мога да си го обясна. И 6-степенна Tiptronic на Audi, която е надежна, добре включва, знаеме, ако се щупи, между 1800 и 2200 ремонт. И при фейслифта 2010 година 8-степенен ZF, който вече е благодатата за колата. Още по-икономична и още по-бърза. При бензиновите помпи за високо налягане, вериги, болтовена маслена помпа, свещи редовно трябва да се сменят на 10 000 задължително масло, ако ще карате, и почти не може на газ. При дизелите обаче е по-интересно, защото винаги караме повече дизели в България, е по-желана, даже и в Европа, 3000 TDI. Този мотор е много бърз на A4, също е толкова бърз и на A6, но при Q7 му е малко тромаво. Ако ще карате малко по-бързо, искате колата да ви е малко по-агресивна, т.е. джипа, суфа, ще ви трябва 4.2 TDI. Защото тройката е леко мудна. Тежко е, просто е много тежко купето, защото е много голямо. Бори се с въздуха, бори се с големите джанти, бори се с куатрото, защото не е с халдекс. Дет се казва, тая тройка така олимпийски шампион, бе, бори се с всичко. На около 250 000 вериги и за осмака, и за шестака на дизел. Редно е. На по-малко километри даже и бензиновите. Дет се казва, веригите са си консуматив. Така е. В крайна сметка ли ще карате BMW X, или ще карате Q7, нещата са близки. Q7-цата има проблеми с тези дреболии, които ви показах. С водата, с дреболийките, с електрониките, с задния багажник. Техо ги проверите и работят, и всичко е наред. По-скоро гледайте просто да има сервизна история, да не е много смазана. Покачването, когато я вземете да я пробвате, минете по неравност, в България не има проблеми. Все ще намерите, дете се казва, не е като Германия. Гледайте да не скърца, да не тропа, да не вие заден диференциал, да няма течове от него, кутията да е плавна и нагоре и надолу. Карайте я на всякакви режими, включете я дори и на спорт, да пробвате да видите как ще стане. 4.2-то, каква силичка има, как хубаво слушка. Покачването много ми харесва как се регулира. Аз ще го сложим на динамик. И вече веднага я усещаш как се затяга. Няма никакви наклони. Става твърдичка. И не се клати. Направо си е спорт. Колко харчи? Харчи доста. Градско автомобила, тройка дизел, харчи 12, 14, 16. Извън градско харчи 10, 12, 14, 16. Много е важно как карате. Интересното е, че тройка дизел извън градско може да се окаже, че ако карате малко по-бързо, може да харчи и повече от 4.2-то, защото 4.2-то има много сила. Абсолютно бута целият въздух на света, дига скорост, в същото време вътре не усещаш. Между 15 и 50 хиляди лева струват, като от 30 хиляди лева горе-долу почват фейслифтовите дизелите. Горе-долу за около 20-25 хиляди лева може да купите добра, доста добра, запазена, минала между капките Q7-ца дизелова. Много е важно, като отидете да купувате, първо да я запалите на студено. Не му казвайте на човека, че ходите да я видите, за да не я запали. Да си я запалите. Пипате мотора, ако е леден, е окей. Пали и ако не шляпат веригите, чудесно купувайте, ако шляпат лошо. Второ, ако отидете в автокъща да я купувате и доста често е палена гасена, аудитата имат склонност за натрупване на сажди по аспусите. И когато я запалите, може да почне да чади на талази, дори когато издадете газ и дори като не издадете газ. Това не трябва да ви притеснява. Изкарвате я, покарвате малко, карате и ако спре да пуши, първи знак, че може нещата да се наред. След като я прегледате добре в сервиз и ви кажат, че дюзите са в норми, значи всичко е наред, да не се притеснявате от това пушене. Лев мигач. Нютоните са си нютони. Кефи ни как върви.
За да имаме луксозен SUV на Audi, трябва да може да си го позволиме финансово. Това е заключението. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Q7. Взимайте си бричи карта, да ви е по-ефтино да пестите, защото бая нафтичка харчи. Интересното е обаче, че мога да влизате в Инстаграма и да видите за следващата седмица кой ще е епизода. Си подсказвате така, бе, ако искате. Може от друга страна да не влизате и да ви е изненада. Опа, изненада! Ма то пак си изненадвате и от Инстаграма. Аз отивам да се воза в луксозния SUV, защото малко си ми отива, понеже съм си едричък и си ми е кеф. Кой ще плаща разходите, не знам. И нафтата не знам кой ще плаща. Ама е кеф. В интерес на истината, автомобила мога да няма бавни, но си ородаджия, защото се дига високо и мога да си минеш без проблеми, където поискаш. Проблема е, че като са големи джантите, са много бързи гумите, т.е. гладки, не имат грайфер и затова не коп. Кои слушаш едни малко по-рошеви гумички, си върви без проблеми по черното. Няма бавни голям прас, затова обаче има силно колато. То си знае какво да прави. Инженерът са го измислили. Ето. Автоматично и то си преценява.